Добре. Я го заприказвай. Нали? А кой блок беше, че аз забравих да го пиша? Ти си втори блок. 624. Не бе, уй, такъв. За тебе бе. Ти си втори блок, захарна фабрика бе. За паран. Захарна фабрика 700-320 блок. Не бе, уйте. Отдолу на захарната фабрика бе. Говори ти. 600-320. Не. А кой? 362. 62? Уйте. 62? Да бе. Е вход. Не, Б. Б като тупан. Не бе, Б като... Като тупан. Абе не бе, идиот такъв. Ей, аз му се пиявам, с Б. Долу на захарната фабрика бе. От горната страна. Да бе. Долу от горната страна. Абе, уй, такъв. Абе, не от горната. От долната 600-320. Абе, коре. Там като коре. Като била рейс от 77, разбира си. 77 по 81 линия. 77? 77? И моят блок е с игрушките, разбира си. Еми точно 600-320. Не бе, хуй такъв. Абе, ти си много тъп бе. Идиот е. Ти си 600 бокса. 600? Ти са... Ти ме бал. Ти са 600 бокс. Третия на 62. Долу на захарната бе. Идиот е. Естина тоц. Мога да ме биеш.